Здравейте с още един епизод на какво си пожела клиентката и какво получи, пък да видим какво ще стане. Ето я Тони. Ето ги и ногтите, които ще сменим отново, защото това същество иска отново да измени формата и дължината. На къс квадрат. Ето, гледайте. Гледаш ли? До тука. Късо дълго как ти е? Късо е! Добре. До тука. Това е макса, който да. Добре, айде става. Добре. Какъв красив квадрат. Тук вече сваляме покритието. Обработвам кожичките в двете посоки. Тук вече започвам да изрязвам. Почистваме от прахта и само чуй. Кажи какво каза току-що за четката, с която ти чистя праха. Все едно ме ближе куче. Кучето ми по-точно все едно ме ближе. Много е готино. Виж каква е сладка пъпката. Топ. Да слагаме фолио, което ще запечатим с прозрачен гел. Ела, виж ми ногтите. Я ви виж ногтите. Харесва ли ти? И на мен ми харесват. Още са в процес на... Ето ги запечатани с прозрачен гел. Тук са вече измити. Слагаме естествено червен витраж. И ето ги най-после готови. Ако и вие сте се забавлявали с нас, може да харесате това видео.